националните стабилизирани доходи за следващата година ще бъде обсъдено на заседание на работната група, с която се водят преговори за осигурителните прагове, преди да бъдат приети окончателно. Около 20 сектора на икономиката няма да се увеличат минималните суми, въпреки че се внасят осигуровки на работниците. Информацията за това е за няма да има увеличение на минималните осигурителни транспортния сектор, дейностите в добивната промишленост, пчеларството или доста други производства. Допълни заместник председателят на Българската стопанска камара Димитър Бранков. Имаме един доста голям брой сектори, в момента около 20 сектора, в които подчертавам с доброто разбиране на синдикалните организации в съответния бранш е постигнато споразумение за нулев ръст. В една голяма част от икономическите дейности от секторите или браншовете отраслите има едно влошаване на общата икономическа ситуация, което не позволява да се отидат на някакви радикални ръстове. Само в няколко дейности през следващата година ще бъдат увеличени с доста по-висок процент на минималните осигурителни доходи. Производството на консервирани храни е приблизително 13% ръст, в машиностроенето 4,3% ръст, ВиК сектора 6,7%, по растениевъдството 6,4%. Според заместник председателя на Българската стопанска камара Димитър Бранков, за следващата година е договорен по-нисък ръст като цяло на минималните суми, върху които се внасят осигуровки за работниците в сравнение с предишни години, за да не се стигне до съкращение на хора и да се запазят доходите им. За новините Радостина Дилявска. Президентът Росен Плевнелиев ще открие учебната година във Военна академия Георги Раковски. Първата академична лекция за 2013-2014 година ще изнесе министъра на отбраната Ангел Найденов на тема приоритети и предизвикателства пред отбранителната политика на България. Лекция ще изнесе началника на отбраната Генерал Симеонов. Темата е въоръжените сили на България и социални перспективи. Над 700 слушатели и студенти ще се обучават в 9 магистърски специалности, професионални направления, военно дело и национална сигурност през новата академична година във военното училище. Министърът на регионалното развитие Велислава Терзиева ще се срещне с представители на Асоциацията на концесионерите на морските плажове. След срещата е предвиден брифинг в Министерството на регионалното развитие. Министърът на транспорта, информационните технологии и съобщенията Даниил Папанов ще даде старт на информационна кампания за представяне на правата на пътниците по повод Европейската година на гражданите. Министърът на икономиката и енергетиката Драгомир Стойнев ще посети Хасково и Димитровград. В Хасково министър Стойнев ще има срещи с представители на местния бизнес. Драгомир Стойнев ще посети фирма ПИМ ООД, която проектира и заработва съоръжение в Стомана. След обиколка на предприятието, министърът ще даде брифинг. Вечерта ще участва в честванията по случай празника на Димитровград. Световно известни учени от Института за руски език Пушкин в Москва и от Санкт-Петербургския държавен университет ще участват в София в майсторски класове по руски език. До откриването на форума днес в аулата на Висшето транспортно училище Тодор Каблешков са поканени кмета на София Йорданка Павлова и заместник министър на образованието и науката Мукаддес Налбант. Националното въпросно на ДСБ ще даде пресконференция от 11:30 в централата на партията на булевард 18. Американски атомен самолетоносач Нимец и още кораби от неговата ударна група са се насочили към Арабско към Червено море, за да подпомогнат при необходимост ограничени военни удари срещу Сирия, предаден точно след стрес, като се позова на представители на Министерството на отбраната на Съединените щати. Самолетоносачът е придружаван от 4 ескадрени миноносеци и един крайстер. Целта е ударната група да бъде възможно най-близо до Сирия. За сега обаче тя не е получила заповед да влезе в Средиземно море и да се доближи до крайбрежието на близкоизточната страна. Пет американски ескадрени миноносеца вече свърши източната част на Средиземно море. На 31 август към тях се присъедини десантния кораб Сан Антонио. В района на Персийския залив се намира американския самолетоносач Хари Труман. Чухте новините в 5. Какво ще бъде времето днес? Слушаме Кристина Стоев.
Тази сутрин слънцето в София ще изгрее в 6 часа и 52 минути и ще залезе в 19 часа и 58 минути, продължителност на деня 13 часа и 6 минути. Луната изгря в 3 часа и 50 минути, ще залезе в 17 часа и 4 минути, фазата и 3 дни преди новолуние. Най-ниската температура на 2 септември в София е била измерена през 2006 година 5 градуса и 8 десети, а най-високата през 2004 година 29 градуса и 2 десети. Атмосферното налягане ще бъде по-високо от средното за месеца. Днес преди обяд времето ще е слънчево с